Специален музикален конкурс към вас ще отправи малката пианистка Недин Калил, за която това ще бъде самостоятелен концерт. Вие не имате публика, запазете тишина, а щом завърши музикалното изпълнение, я наградете с бурни аплодисменти. Първата музикална пиеса е един старин украински танец, който се нарича Борей. Представете си само, този танец е създаден преди повече 300 години. Заслушайте се и ще си представите, че сте в голяма кабална зала на един борец и там танцуват смели принцове, заедно с красивите принцеси. Нека да чуем горе от Христоф Граутнер в изпълнение на Невин Халил. Thank you.
това знаете сега, преобладва. Спомняте ли си за какво се разказваше в нея? Да, това е една смешна история за бабата, която преде е кърченко и но все нищо не излиза и най-накрая успява да ушие само вашето запотак. Няма да пее тази тези думи, а ще я чуя как звучи с изпълнение на пиано. Пиесата Преобаба, която сега на единствени стили е написана от големия български композитор Андрей Стоянов. Thank you.
може да рисува картини, които ние да видим с ума си. Прекрасно не е ли? Хайде да кажа, с бурния съобщение, да благодарим на нещо.